Боже рекославни, който прави пред чудеса, дойди сега, владико, при нас да види, като се молим и изпрати с тия Твой да го задни тая вода и дай на приемниците са тук и на техните сродници прошка на греховете, сега всяка болка, а те също утвърждавани, освещани домовете им, очистена всяка сквернота и прогонване на дяволското коварство. Защо се благослови Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и век веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достоянието Твое, победи православно българско народу на съпротивния даровия и Твое съхраняя крестом Твоем жителство. Възлюбени Господа, благочестиви християни, от името на Българската православна църква изказвам моята духовна радост, чето още от първата стъпка към велико решение за вас, вие сте тук в Божия храм, където заедно да измолим Божията благодат за успешно представяне на предстоящите нам избори. Представяйки си мислено един път и улица, разкопани с дупки, с мизерия, с скали и така насетне, върви един човек, прегърбен и изтощен, с едно бастунче. Зад него някаква група младежи под въздействие на алкохола и на дявола бутат бастунчето и той пада в калта. Какво искам да кажа с това? Този неравен път, тези кратери по пътищата, това е живота, който ни се впъсва ежедневно, ежеминутно. Човекът, възрастният, прегърбеният, това сме ние хората, които преодоляваме тези затруднения. И то с какво? С единственото нещо, с бастунче, отпирайки на него, а то е вярата, надеждата и любовта, които крепят човека и му дава сили, възможност да проявява всяко едно затруднение. Младежите, това са атеистите. Те бутат бастунчето на човека и той пада в калта. Но не такива мисли минават през вас, вашето съзнание. И то така е очевидно. Защото нека Бог да ви подкрепи при предстоящите избори, да ви даде ум и разум, за да можем да направим пътя към Бога по-приветлив. И Господ Бог нека даде разум на атеистите, за да може всички заедно с отворени души и сърца да посрещаме Божията благодат, не само когато имаме някакви проблеми, да търсим помощ от Бога, защото Той винаги е готов да ни помогне, стига с искрена молитва и с вяра и ако искаме от Него. Нека Бог да ви благослови и нека първата ви крачка в този храм да бъде преди всичко за здраве, за спасение, не само за вас, не само за нашата страна и за целия свят, защото всички сме в час какво става около нас, нашата страна и мисълта. Благоденствено и мирно и православно житие, мир и здраве и спасение се, благо и поспешение подаш, Господи, рабом Твоим празнощен празник се и сохрани, Господи, на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Молитвих наши, Господи Исус Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Бог да ви благослови.